мирна демонстрация със строителна техника, около 1000 машини и внасяне на подписка в подкрепа на строителния бранш на Народното събрание. Мога да кажа, че към днешния час сме събрали над 50 000, даже точно около 53 000 подписа. Писмо относно подписката и нашите искания ще внесем в президентството и в Министерския съвет. Тези дейности са продължение на нашата кампания «Аз съм строител», която стартира по повод Деня на строителя на 26 октомври. Припомням, че на 16 октомври камерата излезе декларация, която изпратихме до президента, министър-председателя, председателя на Народното събрание и парламентарно представените политически сили. Имате разпечатана, предполагам, пред всеки от вас. В нея изразихме нашето безпокойство от атаки срещу бранша и обвиненията за високи цени, безобразно качество на изпълнението, за корупционни практики и отклоняване на средства. Също пред вас сме оставили една справка за цените в България, цените в цяла Европа. За съжаление, можем да кажем, че нашите цени са... нямам думи, но вие сами си направите изводите. Но все пак след това ще пите, каквото иска да получи от нас, като конкретика ще я получите. В нея ние изразяваме нашето безпокойство. Тези обвинения се отправят публично и от представители на политически сили, без да са подкрепени с никакви доказателства и се отправят тежко и се отразяват тежко на авторитета на бранша. В нашата декларация ние категорично заявихме, че не искаме да бъдем използвани за политически цели и предизборна агитация. Поискахме и проведахме срещи с парламентарните групи на политическите сили и с председателя на Народното събрание. На тези срещи поставихме нашите проблеми и предложения за подобряване на законодателство, касаещо строително-инвестиционния процес, и получихме обещания за подкрепа. За съжаление, атаките срещу бранша не спряха, напротив, продължава агресивното натрапване в публично пространство на невярна и подвеждаща информация, уронваща престижа на българските компании и достойнството на българския строител. Ситуацията, в която строителният бранш е поставен, е безпрецедентна. Подобно унищожително отношение към нашата достойна професия до сега никой не си е позволявал. Притеснени сме, че това едва ли е случайно. Много е вероятно целта на тези атаки да бъде дискредирани или дори ликвидирани на български компании преди предстоящия старт на големите проекти по европейски програми и по този начин да бъде предоставена на чужди компании българския строителен сектор. Обезпокоени сме от безотговорното говорене. За нас то е национално предателство, защото може да доведе до спиране на еврофондовете в България, а фондовете осигуряват над 80% от заетостта в сектор строителство. Предстоянието на камерата е какво ще стане с хилядите строители и семействата им, ако останат без работа. Ще отворя една скоба, ще отида там, където половината вече са. Ние сме длъжни да защитим нашите компании, работници и служители, нашите семейства. Затова стартирахме кампанията «Аз съм строител», част от която е подписката в подкрепа на българския строител. Подписката ние настояваме за спиране използването на бранша за политически цели, преустановяване на обоснованите и неподкрепени с доказателства публични твърдения за корупция и злоупотреби в строителството, защита правата и осигуряване на спокойствие, сигурност и предвидимост на българския бранш и българските строители. Ние искаме и плановост и предвидимост за развитието на нашия сектор, особено в дългосрочен план. Стриктно спазване на законите както от нас, така и от политиците. Подобряване на законодателството, касаещо бранша, закон за устройството на територията и закон за обществените поръчки. Въвеждане на отговорност за всеки участник в строително-инвестиционния процес. Политика за подготвяне на кадрите. Огромен въпрос. Продължаваме национална програма за енергийна ефективност на многофамилните жилищни сгради, която доказва своя положителен ефект не само на бранша, но и за икономиката на страната. Над 1000 са фирмите, изпълнили обекти по тази програма, а над 70 000 души са били заети с тази благородна цел.
Камерата на строителите България счита също така, че трябва да се въведе възможност за търсене отговорност от субекти, които създават и разпространяват невярна информация. Подписка и утрешното събитие са стъпки, с които казваме на политиците: чуйте и ни вижте. Вие вършете вашата работа и ни осигурете спокойствие, за да вършим ние нашата работа.